началото на 8 век първата българска държава се превръща в могъща сила в Югоизточна Европа и се извоюва място сред доминиращите сили в региона. След смъртта на хан Аспарух, който успешно създава българската държава на юг от Дунав, на престола около 700 или 701 година се възкачва неговият наследник Канас Убиги Тервел. Титлата Канас Юбиги се превежда като «княз от Бога», отразявайки божествената легитимност, приписвана на българските владетели, и връзката им със свещените традиции на техните предци. Управлението на Тервел бележи значителен период в българската история, характеризиращ се със смесица от дипломатически маневри, военни кампании и стратегически съюзи, които ще определят бъдещето на империята за десетилетия напред. Ръководството му е от решаващо значение за укрепването на българската власт, за осигуряването на границите и за ориентирането в сложния политически пейзаж на епохата. Харесва ли ви приключението досега? Натиснете бутона за харесване, абонирайте се, споделете мислите си и пуснете коментар подолу. Също така, последвайте ме в Spotify, абонирайте се за моя Patreon, подкрепете ме в Buy Me a Coffee и се присъединете към мен в KOFI за още епични исторически пътешествия. Към 702 година от н.е. Първата българска империя се е установила трайно по поречието на Дунав, обхващайки територии в днешна България, части от Румъния и разширявайки влиянието си в земите, които граничат с контролираните от Византия области. Стратегическото местоположение на империята я превръща в ключов фактор на Балканите, разположена между мощни съседи като Византийската империя на юг и аварите и други номадски групи на север. Под ръководството на Тервел българите активно затвърждават контрола си над тези земи, укрепват укрепленията и осигуряват господството си над ключови търговски пътища. Нарастващото им присъствие в региона принуждава околните сили да признаят България за сила, с която трябва да се съобразяват, което води до смесица от дипломатически взаимодействия и военно напрежение. Въпреки предизвикателствата Тервел умело балансира между военната сила и преговорите, подготвяйки империята както за сътрудничество, така и за конфликти с съперниците си. През 702 година от н.е. отношенията между България и Византийската империя са сложни, оформени от история както на враждебни действия, така и на стратегическо сътрудничество. Византийците отдавна гледат на България както като на потенциален съюзник, така и като на страшен противник, в зависимост от променящия се политически пейзаж. При управлението на Тервел нарастващата сила на България вече не може да бъде пренебрегвана, а присъствието на империята на Балканите представлява както възможност, така и заплаха за Константинопол. Този период подготвя почвата за бъдещите дипломатически взаимодействия, като от време на време се сключват мирни споразумения, които по-късно прерастват в решаващи съюзи. Византийските владетели признават военните умения на българите и въпреки че напрежението остава, скоро ще се окаже, че те се обръщат към Тервел за помощ в собствените си борби срещу вътрешни и външни заплахи. Основите на тази динамика се полагат още през 702 година. И предвещават ключовата роля, която България ще играе в византийските дела през следващите години. Предвиждайки потенциални конфликти, Канас Юбиги Тервел се съсредоточава върху укрепването на военния потенциал на България през 702 година, като гарантира, че силите му са добре подготвени да се справят с всякакви заплахи от страна на Византийската империя или други противници. Българите били известни с тактиката си на кавалерия, която използвала бързи и високо координирани маневри, позволяващи им да доминират на бойното поле. Техните войни, умеещи да стрелят с лък и да се бият отблизо, ги превръщат в страховита сила дори срещу добре дисциплинираните византийски армии. Тервел контролира организирането на тренировъчни лагери, укрепването на ключови селища и разширяването на снабдителните мрежи, за да може при необходимост да се поддържат продължителни битки. Стратегическата му далновидност гарантира, че империята е не само подготвена да защитава територията си, но и способна да предприеме пресметнати офанзиви, когато се появи възможност. Устойчивостта и дисциплината на българските войски изиграват решаваща роля за оформянето на военната репутация на България през този период, подготвяйки почвата за значителните им победи през следващите години. По време на управлението на Тервел българите изповядват тенгрианството, централноазиатска шаманска религия, в центъра на която е поклонението на вечния бог на небето Тенгри. Тази система от вярвания оказва влияние върху всички аспекти на обществото им, от управлението до войната,
и оформя разбирането им за божественото право и лидерството. Взаимодействията на империята със съседна християнска Византия внасят нова културна и религиозна динамика, което води до богат гоблен от вярвания и практики в България. Макар че християнството все още не е пуснало корени сред българите като доминираща религия, излагането на византийски традиции и ритуали бавно започва да оказва влияние върху някои аспекти на елитното общество. Този период поставя основите на бъдещи религиозни трансформации в империята, тъй като по-късните владетели ще бъдат изправени пред решения за приемане или съпротива на християнското влияние. Въпреки тези обмени, тенгрианството остава дълбоко застъпено в духовния живот на българите, като ръководи техните обичаи, закони и дори военни кампании, укрепвайки различната им идентичност сред променящия се религиозен пейзаж на ранносредновековния свят. Ръководството на Канас Юбиги Тервел през 702 година поставя основите на превръщането на България в доминираща сила в региона и бележи ключов етап в историята на империята. Неговите дипломатически и военни стратегии не само осигуряват границите на империята, но и утвърждават ролята на България в по-широкия европейски политически пейзаж. Умението на Тервел да балансира между военните действия и стратегическите съюзи му позволява да затвърди управлението си и да получи признание дори извън българските територии. Управлението му е запомнено като период на консолидация и сила, който проправя пътя към бъдещи успехи, включително по-късното му признаване за кесар от Византийската империя през 705 година, безпрецедентна титла за неримски владетел. Тази чест отразява решаващата му роля в византийската политика, тъй като той осигурява военна подкрепа, която в крайна сметка променя хода на събитията в Константинопол. Наследството на Тервел остава за поколенията, като оказва влияние върху траекторията на българската държава и отношенията й с великите империи на средновековния свят. Управлението му е не само време на оцеляване, но и на експанзия и престиж, което осигурява на България място в историята като внушително царство от ранното средновековие. Споделете мнението си в коментарите. И ако това пътешествие през историята ви е харесало, не забравяйте да харесате, да се абонирате и да следвате за още невероятни исторически прозрения. Искате ли да подкрепите работата ми? Присъединете се към мен в Patreon, Buy Me a Coffee или KOFI, за да помогнете тези истории да продължат да излизат. До следващия път продължавайте да изследвате миналото, то определя нашето бъдеще.